Да. Господин Фини, Пирин започва подготовка. Не е ли малко рано, с оглед на това, че има и повече, по-малко отбори вече във втора лига? Is a little bit earlier to start the pre-season at such an early stage? Who says? I don't think so. Listen, I've been used to training all year, so I don't think it's too early at all. Не мисля, че е твърде рано, освен ако не са тренирали през цялата година, а те не са, така че. I don't care what other people think. It's no interest to me. I worry about this football club and what I think is going to help us. Не се притеснявам какво мислят хората, че е правилно или какво не. Притеснявам единствено това, което мисля аз и кое е правилно за клуба. Това е правилното за клуба. Да започнем направо с новите имена, които очакваме, кога да ги очакваме, кои са, има ли яснота? About the new names and trialist, who's sure to come or not, basically we're... We're still, we've got a few coming over. Obviously, you know, football's like, we could get a phone call and go somewhere else tomorrow. But we'll address it this week. Това е малко по-обширно, ще обясна. Имаме доста футболисти, които ще дойдат от понеделник на проби, но знаете как е в футбола. Това са все свободни агенти. На един телефонен разговор, както се казва, това да отидат на друго място, а не при нас. Ще се обърнем към този въпрос следващата седмица. Това ще едно по едно имената ще излязат в момента, който почва да бъде. Българи или чужденци? Either Bulgarian, Bulgarian or foreign. Everywhere. We look everywhere. От всякъде са футболистите. Ако искате по-точно бройка, 6 чужденци и 4 българи. Очевидно на всеки пост ще има нови хора. Да. Първата седмица от подготовката какво предвижда? What first training, first week of the training, what does it? What's it about? It's getting a base of fitness, but it's just not about the first week for me. The boys had programs and it'll be a hard pre-season. Не има точно първа седмица, защото имаха раздадени специални програми за по време на почивката. През първата седмица, така да кажем, основното ще е да се зададе някаква фитнес база за самите състезатели. There'll be nothing that I've not done that I would. Но със сигурност това, което ще правя през подготовката, няма да е нещо, което аз не съм правил преди като футболист. Нещо ново в щаба ще има ли кондиционен треньор? About the coaching staff, if there will be something new. There may be. Може би. Ще има нови хора в щаба, със сигурност. It's something that, yes, I am looking at. I'm looking гледаме, at him. Гледа си. Той гледа конкретни хора за щаба. Българин с добър английски или чужденец? Bulgarian or good English or foreign? There's everything. I'm looking at it. There's a good mixture. We're looking to probably shake the whole setup from top to bottom. Микс между двете, и българин и чужденец, българин с английски, да, и по принцип ще се, както се изрази, той ще се раздруса целия клуб отгоре долу. And there's good coaches here, and as I said, there won't be major changes, but there'll be a few. Има в клуба има много добри треньори, няма да има основни голями промени, но ще има някои. Отсъстваше от миналогодишния състав, има ли? И напуснали ще се. Missing from the pre-season. I want to say that, because it's Габриел каца утре, защото той лети реално 6 часа. Да, той два дни по-лети просто. А Конто Христос идва всеки момент, когато му се развалива на кулата. Той не е ли рожденник днес? Рожденник е, ще му честитиме, като дойде има приготвен ваучер специално за него е рожден ден. Вие въвеждате британската традиция в българския футбол. Знаете, предполагам, че Пирин почва най-рано от всички отбори. You basically implemented the British tradition that, yeah, starting earliest and the most. That's what I'm used to. Това съм свикнал. I said before, and I just said the players, you look at Liverpool, they're probably at this moment the best team, well they are the best team in the world. And people say about British football, but it's proven that the best league is the Premier League in the world. Гледате в... Така е, по принцип, правя това, което съм свикнал да правя. Виждате, най-добрият отбор в момента в света е Ливърпул, изключително здрави физически. And I've said this before, I've been a professional in England for 18 years. I know what football's about and it's the way I want to play. Както съм казвал и преди, 18 години съм бил професионален футболист в Англия. Знам за какво става въпрос, там какъв е футбола. Това е нещо, което ще се въведе тук. I said
when I first come, my philosophy, people says about this, that, mine's winning football matches, and that's it, no matter how it's done. Като дойдох още тук, почнаха да ми говорят хора каква е философията тук, каква е философията там, моята философия е побеждаваме в мачовете. Това е единственото, което ме води.